втора тренировка от тройния сплит за мускулна маса. След като направихме първата за гърдите, раменете и трицепса, правим втората, която е изцяло за краката. Започваме с много доброто загряване, което важи за абсолютно всяка една от трите тренировки. Краката, много добро, абсолютно всички стави от кръста до глезените, много добро загряване. После с клекове без тежест, напади без тежест и подскоци също включение. 5-10 минутки минимум, много добро загряване, може и пътека, велоергометър. След това започваме с упражненията, първото от които напади на място, спускане напред, използваме и едни дъмбели за допълнителна тежест. Тук, за разлика от горната част на тялото, напомням, че работиме и с повече повторения. Този 80% от максимума, който като работна тежест използваме за горната част на тялото. Тук процентите са малко по-ниски, 65-70, примерно около 100 кг ни е максимума за клека. Използваме 65-70 кг за повторенията си в серията, която тук като брой повторения вече е повече в сравнение с горната част на тялото. Правим 12, за прасеца даже може да стигнем и до 15 повторения. Така че първо упражнение започваме след малко. Първо упражнение в тренировъчния сплит, първо упражнение за краката. Напади на място, може да бъде изпълнено и в движение, но този вариант предлагаме в случая на място. Ще използваме след загряването, много доброто загряване на краката, абсолютно всички стави, хубаво раздвижване, без тежест, клекове, напади, подскоци и след това вече започнем с упражненията след много доброто загряване. Напади, първо упражнение, използвам тези дъмбели за допълнителна тежест, пускам напред и прибирам ляв и десен крак по 10 пъти с всеки крак. Затова го включвам, освен всичко останало, и много добра гъвкавост и разтягане, и напомняме, както и при следващото с клека, което е второ упражнение, коляното да не отива по-напред от пръстите на краката, много важен момент. Така, второ упражнение за краката и едно от най-важните упражнения като цяло във всички тренировки, клека. Клякаме, коляното да не отива по-напред от пръстите, на цяло стъпало, гърба изправен, главата горе. Основни неща, които трябва да спазваме винаги, дишането при изправяне нагоре. Ще направим 12 повторения. Споменахме вече за доброто загряване. Много важен момент, клякането, задължително упражнение. Много хора има, които не го изпълняват изобщо, което е много голяма грешка. Така че започваме.
Готови сме, продължаваме с третото упражнение за крака. Трето упражнение за краката, правиме лек преса. Това го включваме, за да освободим горната част на тялото, която сме ангажирали при клека, което е едно много комплексно, да не казваме най-комплексното упражнение, което е така. Правиме лек преса, 12 повторения, контролираме и пускането. Тук много важен момент, не само при това упражнение, както и при всички останали, в двете посоки много добре контролираме упражнението и внимаваме, и тези, които са с по-малко стаж, могат да внимават с механизма за закрепване, да няма нежелани ситуации. 12 повторения. Надолу се опитваме да пуснем колкото можем, но не забравяме, че гърбът трябва да е прилепнал изцяло, както и седалището ни да бъде до другата облигалка. След като приключим, внимателно поставяме си държача, и тогава поставяме привеса. Продължаваме нататък. Следващите две упражнения за крака правиме изолирани упражнения с преценена добре тежест, така че да се предпазим от нежелани травми. Много важен момент. Първата вработваща серия е много леко, защото това е изцяло изолирано. Първото от които ще бъде за предната част. Ще разгъваме седнал и после следващото упражнение ще направим отлегнало положение по корем. Ще сгъваме задната част на бедрото. Тук си работим 10-12 повторения. Хубаво отдолу догоре пълна амплитуда и на двете упражнения. Внимателно контролираме и фазата на спускане. Така, последно упражнение за краката, прасеца. Тук вариантите са много, в добре оборудваните зали, нали, може да има и от седнало положение, може и прав, други варианти, може да се използват и други машини, примерно като лек прес и за прасец. Но сега в този сплит, втората тренировка за краката, показваме тук на тази машина, която в принципи на мен най-ми допада като вариант от изправено положение. Важен момент. Горе при пълното съкращение на мускула задържаме и пускаме бавно обратно положение под контрол, малко по-бавно, отколкото правим самото изправяне нагоре. 12, може и 15 повторения да направим тук. Така, последно упражнение за корема от втората тренировка, тридневния сплит. След като сме приключили с тежката тренировка за крака, правим едно упражнение за долната част на корема от вис, с което да дадем възможност на кръста да го релаксираме след натоварване си.
12-15 повторения. Тук може да използваме допълнителна тежест, която да придържаме с краката, но в случая ще го изпълня без такава. Така че започваме. Хубаво прилепнали отзад гърба на поставката и вдигаме краката. Те, които изпитват затруднения, могат да го изпълняват и с свити крака, но с изпълнете натоварването е доста по-голямо. Може и с височината да се варира също. Чудесно, правиме 3-4 серии, 12-15 повторения. Ако използваме допълнителна тежест, може и по-малко, около 10 повторения. Напомняме, че коремните мускули не са по-различни от всички останали мускули, така че те, които на по-късен етап търсят обем и в тях, нали, след като се изчистят мазнините в талията, тогава с добрия обем съответно получаваме по-добрата тяхна визия. С това приключихме втората тренировка от сплита. Очаквайте и следващата трета тренировка. Следващите две упражнения за крака правиме изолирани упражнения с преценена добре тежест, така че да се предпазим от нежелани травми. Много важен момент. Първата вработваща серия много леко, защото това е изцяло изолирано. Първото, от които ще бъде за предната част. Because a vision softly creeping left its scenes while I was. Това беше нашата втора тренировка от тройния сплит за мускулна маса. Споделете нашето съдържание, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, разпространявайте и ако имате въпроси, ги пишете в коментарите и ги задайте на нас, за да постигнете по-добри резултати. Очаквайте и нашата следваща тренировка за гръб и бицепс.